Какво става, хора? Днеска ще влизаме в една изоставена болница. Преди години това не беше база, ама след... Айди! Скачаме оградата. Мале, колко тръволяк. Ох! Ой, тук кой е паднал, бе? Гледай какво става тук. Айде, бе, какво става, бе? Да, между другото, преди години само до тук ни беше база, а ето това нещо ние го бяхме гътнали, по-скоро аз с този крак. Не питайте как беше. Не вярно. А, не. Не беше ти. Добре, всички бяхме, ама аз го ритнах и то падна. Не помниш ли? Добре, от тая част вече е непозната територия. О, насам има... О! Сам има път. Сега насам или натам? Не знам, да се разделим ли? Добре. Отивам с камера. Добре, ще се разделим кой с кого е. Мишо идва с мене. Аз съм си то, значи. Не! Вие, значи, вие тримата и аз и Ади. Чао! Добре. Охо, ни пък избрахме нехубавия път. Насам. Чао! Ще се видим, ако се видим. Ти падна отгоре, ти видя ли го, бе? Я тук само нещо да не настъпим. О, тук е красиво, господи. Къде си? Ехо! Какво? О, да, бе, виж! Мина ли го? Къде си ти? Тук май някой живее, има събрани съчки. Ти не са ли нашите? Не. Да, бе. Вие откъде излязохте, бе? Не, това са нашите преди, където правихме метли, нали? Аз... Да. Тук ни беше база. О, това е другата база. What? Където имахме част костенурка. Насам ви дойдохте от тука, нали? Хора, там има нещо, някаква постройка има, да отидем ли до там? Просто ми се. Там се вижда светлина. Върви. Айди. Ето метличката. Помните ли тук, като бяхме строили сграда? Да. Сега е като останки на... между другото и дърветата, където бяхме отсекли, още вече са се възстановили. Ето виж, помните ли това? Ето и го щупихме, ето това е ново. Какво? Какво е ставало, бе? Виж. Тук преди го бяхме щупили, ето расте ново. Хора, ни как ще излезем от тук? Не беше ли иска да влезем? Добре. Гледай, колко оръжие има. Ела се тук! Гражданската! Бах ти лабиринта, ето и... ето! Изхода. Ти е бах ти
така, хора, надявам се видеото да ви е харесало. Абонирайте се с камбанката и не забравяйте да лайкнете това видео. И пишете долу в коментарите дали искате част 2 да разследваме още повече другите изоставени постройки в това място. Между другото, тая болница преди това е задния двор на болницата. И надявам се да има някакви пътища за вътре в болницата. Ами, абонирайте се за част 2 и айде чао от мен.